нещо според тебе? А знаеш ли тя през 1930? Хубаво, няма да мъчи. Какво беше... С какъв мотор беше? Надъхан ли? 5 на 40 гори ли? Не, това не беше 5 на 40. Като амя гори. Като амя. Това нещо? Литър на 1000 километра. Мръсник! Там вече не мога да я дам. Там за шефката говори. Добре, айде. Какво ще имаш? Турбичка искаш? Добре. Окей, взимай турбичка, бардала ще е на някой друг. Еми, иска с мацката се, не може го караме на сила. Ай, слизай, бе. Добре. Колко модела Шкода са произведени от едно време до днес? Колко модела през годините? Колко? 24. Топло. 19. Той отговори първи и беше най-близо. 26 модела са. Ела горе. Как се казваш? Жоро съм. Жоко, обърни се към публиката да те гледат. Откъде идваш? София. Ти какво караш? Ауди. А отдек знаеш нещата за Шкода? Работа в школа. Добре, Аудито какво харчи като масло? 5.30. 5.40 ще свърши работа. Айде, Бърдал, да благодариш на уния готини хора там. Бахарчето и масло от време на време ги сменят, бе. Само на добавки ли карам? Добре, благодаря ти.